Здравейте, аз съм Филката БГ. Искам да поговорим за някои неща, но първо следете и напишете коментар. И нека да започваме. Първа точка. Дали ще има сезон 2 на Луя Клас? Да, ще има. Тази година, предишната година бяха само 3. И много малко се струвало и ги разпръсна. И сега нещо рачко в друго училище, обаче зимата ще има 30 сезон. Или може да не е зимата, обаче скоро, после, там някъде към вече стане по-студено, има сезон 3, в който ще има още един нов герой, защото ще ви подскажа какво ще има на края на втори сезон. Края на втори сезон ще напишат, че до година пак са си в техното училище и така. Но това, че няма да ги има в втория сезон, другите унази с косата ще има в трети сезон. Този с слушалките ще го има в трети сезон, обаче във втори сезон съм решил да направим нещо ново. И накрая във втори сезон ще ми напишат, че вече мога да се върна в старото училище. И така, че вече съм намерил още един, но този ще изненада. Има много момче в третия сезон и така. А пък втори сезон от Тъмния свят с Димитър мислим. Има, обаче ще изненада. Имаме и нов сериал под прикритие. Чувайте да гледате в първи епизод, скоро идва и втория. Все още го снимаме. Не знам колко се вземе, обаче още го снимам. Защото Димитър много грешки прави, аз много грешки прави те. Друго. Вампирите от Великотърново днеска в 9:30 там някъде в моето канал. Епизод 3, сезон 3, епизод 3, знаете. И така. Също искам да кажа, че скоро ще пусна едно видео, дето е почти 30 минути, 29 минути и така. Още го правя това 29 минути, обаче скоро ще го кача. Какво да ви кажа друго? Пишете в коментарите, пишете в коментарите, който иска Тъмния свят сезон 2 да напише хаштаг Тъмния свят сезон 2. И ако има поне 5 хаштаг Тъмния свят сезон 2, с Димитър ще почваме да ви гласим. Почвам да гласим Тъмния свят сезон 2. Друго да кажа, освен да ви спея на песничка. Коя песничка да ви спя? Лятото горещо, много е добре. Слънце весело пече, скоро бира, плаж море. Нямаш грижи, лято е. Лятото горещо, много е добре. Слънце весело пече, скоро бира, плаж море. Нямаш грижи, лято е.